Глава първа. Тук се разказва за мястото, където се роди Оливър Твист и за обстоятелствата, съпътстващи раждането му. Между обществените сгради на един град, чието име по много причини би било разумно да не споменавам и на които няма да дам никакво измислено наименование, имаше една постройка, характерна в миналото за повечето градове, били те големи или малки. Това беше приюта за скитници и бездомни. Един ден, чиято дата няма защо да определям, тъй като поне за сега това не е от значение. За читателя там се роди онова смъртно същество, чието име се чете в заглавието на настоящата повест. Дълго време след като това дете бе въведено от лекаря на черковната община в този свят, на мъки и теглила, съществуваше много голямо съмнение дали той изобщо ще може да оцелее за да носи каквото и да било име. В такъв случай повече от вероятно е, че тези записки никога не биха се появили, или ако те действително видяха бял свят, целият разказ би обемал не повече от 2 страници и те щяха да притежават неоценимо качество да представляват най-сбитата и точна биография, съществуваща в литературата, на която и да е епоха или страна. Макар и да не съм склонен да поддържам, че да си роден в такъв период е само по себе си най-щастливата и достойна за завиждана участ, която може да сполети едно човешко същество. Настоявам, че специално в този случай това беше най-хубавото нещо, което можеше да стане с Оливър Твист. Преди всичко трябва да се отбележи, че беше нужно голямо усилие, за да се накара Оливър да започне да диша. Твърде досадна дейност, която обаче опитът е направил необходима за нашето по-лесно съществуване. Известно време той лежа задъхан върху малко вълнено дюшече, увиснал някъде по средата между този свят и онзи, и с много по-голяма вероятност да отиде във втория, отколкото да остане в първия. Ако през този кратък промеждутък от време Оливър бе заобиколен от внимателни баби, загрижени лели, опитни милосърдни сестри и дълбоко мъдри лекари, безсъмнено и неминуемо той би бил умъртвен едва ли не веднага. Край него обаче нямаше никой друг, освен една стара просекиня, доста замаяна от необикновеното количество изпита ракия, и лекаря на черковната община, служебно задължен да помага в подобни случаи. С взаимни усилия Оливър и природата се заловиха за борба, в резултат на което след малко напрежение Оливър пое дъх, кихна и се зае да оповести на обитателите на приюта, че нов товар ляга върху раменете на енорията. Той стори това, като нададе такъв вик, какъвто би могъл да се очаква от едно мъжко дете, лишено за повече от 3 минути и четвърт от тази така полезна принадлежност гласа. Докато Оливър даваше това първо доказателство за свободата и
свободната и правилна дейност на дробовете си, парцалената черга, нехайно метната върху желязното легло, се раздвижи. Бледото лице на млада жена се вдигна безсилно от възглавницата и слаб глас промълви неясно: нека да видя детето и да умра. Лекарят беше седнал с лице извърнато към огъня, като последователно топляше и разтриваше дланите на ръцете си. Когато младата жена проговори, той стана и като се приближи към главата й, каза с по-голяма топлота, отколкото би могло да се очаква от него: но вие още не трябва да приказвате за умиране. Божичко, смили се над нея, дано не умре. Намеси се и свитата в ъгъла помощничка, като мушна бързо в джобовете си зелената стъклена бутилка, чието съдържание опитваше с голямо удоволствие да й помага Господ. Клетичката, когато ще доживее толкова години, колкото и моите, Господине, и когато ще има 13 собствени деца и всичките умрели, освен 2, пък и те натикани в приют заедно с мене. Тогава хищ няма да й идва на ум да приказва такива дивоти горкичката. Хайде, милото ми агънце, помисли си само какво значи да бъдеш майка. Очевидно тази утешителна възможност за майчински радости не успя да окаже никакво въздействие. Болната поклати глава си и протегна ръка към детето. Лекарят го положи в обятите и тя страстно залепи студените си бледи устни върху челото му, прокара длани по лицето си, озърна се наоколо и с изплашен поглед потръпна, падна назад и умря. Търкаха гърдите, ръцете и слепите очи, но кръвта беше спряла завинаги. Заприказваха за надежда и успокоение. Дълго време се бяха държали като чужди. Всичко свърши, мисис Дингъми, каза най-после лекарят. Горкичката, отида си, продума жената, като вдигна за пушалката на зелената бутилка, търкулила се върху възглавницата, докато тя се беше навеждала да вземе детето, горката женица. Непременно да изпратиш да ме повикат, ако детето заплаче, каза лекарят, като си слагаше ръкавиците бавно и замислено. Голяма вероятност има да ни създаде неприятности. Ако е неспокойно, дай му малко кашица. Той си сложи шапката и като се спря за малко до леглото на път за вратата, прибави: и на всичко отгоре беше хубаво момиче. Знаеше къде е дошла. Доведоха я снощи, отвърна старата жена, по заповед на надзирателя. Намерили я легнала на улицата, сигурно е минала доста път, тъй като обувките й бяха станали на парцали. Но откъде е дошла и къде
отивала. Никой не знае. Лекарят се наведе на тялото и вдигна лявата ръка. Все същата стара история, каза той, като поклати глава, никаква венчална хълка. Лека нощ. С тези думи лекаря си тръгна за вечеря, а жената, която играеше ролята на милосърдна сестра, отпи още веднъж няколко глътки от зелената бутилка, седна на едно ниско столче до огъня и се залови да поива детето. Какъв прекрасен пример за значението на облеклото представляваше малкият Оливер Твист. Завит в одеялото, което досега беше единичката му покривка, той еднакво би могъл да мине за дете на благородник и на просяк. Би било мъчно и за високомерен чужд човек да определи истинското му място в обществото, но сега по вид в старите безсмени пелени, пожълтели от дълго употребление, той получи знак от личието на положението, което едничко му подобаваше. Положение на дете, принадлежащо на черковната общност, сираче от приют за скитници и бездомни, чиято смирена участ е тежко рубуване, да бъде удрено и блъскано, да води трудния живот на същество, което всички презират и никой не съжалява. Оливър плачеше силно. Ако би знаел, че е сираче, оставено на нежните грижи на черковни настоятели и надзиратели, той сигурно би плакал още по-гръмогласно. Така. Глава 2. Тук се разказва за растежа, възпитанието и отглеждането на Оливър Твист. Но това ще го продължиме утре вечер.